Елементарно, защото си го знаеш. Той какво ли не е снимал? Глупости. Не, Пети. Легнала депресията много хора. Само виж очи. Виж ми очите какви са кървясали и изморени. Това са заради 7-те часа, които ги прекарах на 1952 метра над морска височина. Само обочени физиономии. И не се знае какво начака утре. Аре, горбече, тук си пие бири. Бири му пука. Тая година има нови лица. Може и си да се самозаснемеш. Тук е много горбето всичките. Имаш най-много, да? Сега ще освободи компютъра за 3 до 5. Бах с компютъра. Аз имам 3 порно канала на сателита, не знам как ще вредите за стая. Нон-стоп, нали? Не знам, 24 часа, аз кръвара. Кръвара, като ти пусна, знаеш какво ще стане? Ти малко се съобразяй сутринта, като станеш какво говориш. Аз съм будна 5 минути след вас. И? Космати задници ми. Еля, красне. Типа много тихо спиш, бе, никой не може да иде на... Нали тампони ти подарихме? Да, ма те... Тампони. Стига, бе. Дават, вършите работа. Да, между другото, спах миналата вече. Аре, бе, много готини пресни си спада. Ти виж какво сега? Теглети чоп. Теглети чоп. Теглети чоп. Кажи им, Динко. Кажи им, само 5 минути искам да се проверя. А ще му те проверя, бе? Аз си я проверявам. Коремната ми преса леко е вечерно. Надявам се до края на сезона да ми се покаже. После се няма съна. Леко ме загърби тук госпожицата от ляво. Нещо аморе или аон ли? Не. Къде? То няма лента в апарата. Чичо Манчо го е справил, няма страшно. Всичко е точно. Голям филм. Те знаеш кои филми стават най-интересно? Те неочакваните. Какво ти порък да пикаеш? Добре, пустай това туалетна съм. И как се да пикая, като мога да пикая прав там? Добре, аз като съм жена и винаги трябва да ставам как ти казваш? Знаеш как са, че той ти